Сега ще ви покажа един фокус. Вижте тази бутилка. Празна е. Стотинката в ръката ми. Стотинката е вътре. Сега ще ви кажа как направих този фокус. Имам първоначално 2 стотинки. Тук на шишето имам един процеп. Вкарвам стотинката, държа. Нагледите изглежда, че нищо няма. После потъсквам малко по-силно, за да падне стотинката, а другата я задържам и я оставям някъде. Това беше за сега фокусът. Ако ви е харесало, абонирайте се и чао!